не се бъре притегателен за туристите с добрите си условия за почивка на море, както и с забележителната си старинна атмосфера. Дели се на две части – новият град, където е обширният плаж и хотелите за настаняване, и старият град, в който историческите забележителности са на всяка крачка. Ако църквите са един епизод от средновековната история на България, то от времето на Възраждането ние имаме също паметници, които представяме. Това са Несебърските къщи и Мелниците. Те са част от този градски пейзаж на града от тази епоха. И като си представим, че града е разположен на полуостров, веднага се досещаме, че вятъра много често така подухва и помага на действието и работата на тези мелници. И докато през 18-19 век мелниците в Несебър са били по-скоро необходимост, днес са забележителност за туристите и гостите на града. В момента могат да се видят само две от мелниците и част от трета, която е вградена в съвременна сграда. Най-известна обаче си остава дървената, която се приема за неписан символ на Несебър и е разположена между стария и новия град. Тя, която посреща всички туристи, които искат да посетят стария град. Характерно за този тип мелници е, че се състоят от масивна основа с цилиндрична форма, но плътна, и отгоре е построена фактически с дървени материали. Самата мелница също се състои от няколко етажа. Има механизъм, който върти, за да се мели брашното, разположен в таванското помещение и съответно отразен в перки на външното тяло на мелницата. По средата отново се намират натрупаните там брашно, където се извършва конкретно процеса с милане, и най-отдолу, в най-низкото, се намират складовото помещение, където брашното се събира в чували и съответно се изпраща за където е предназначено. За мелницата, която се намира тук на Провлака, искам да кажа, че преди 10 години имах удоволствието да разговарям с един от наследниците на някогашния собственик на мелницата, който е жител на Австралия. Тази мелница, която е била тук, тя се датира от последната четвърт на 19 век. До 1929 година тя е действаща, работи, но в един момент, понеже се намира в обкръжение на морето с тези солени изпарения, тя е от дърво направена и така е била разрушена. При по-стари снимки се забелязва, че до нея, на малко разстояние от нея, на около 20 метра, има една по-малка от тая мелница. За съжаление, за нея нямаме никаква информация. Разрушената през 29-та година мелница беше възстановена през 70-те години на миналия век. Този вид, в който е била миналата година, се наложи отново да се реставрира, да се консервира мелницата, и така ние днес я виждаме в един така чудесен вид. Тя е символ на Несебър. Такава същата по план е имало и източно от апсидата на базиликата Богородица или Уса. Днес, за съжаление, тя не е запазена. В стари черно-бели картички може да се види с названието Приказната мелница. На пешеходно разстояние в посока северния бряг на полуострова посетителите на града могат да видят другата, запазена и до днес, мелница. Тя е строена от дворовик. Тази цилиндрична форма, стените са много масивни, между около 50 см на места има по-голяма дебелина, особено там, където е вратата, и също където има отвори. Варовиковия камък, понеже не е издържлив
на атмосферните условия. Тя днеска е в полуразрушено състояние и затова е изготвен проект и тя е включена за реставрация и консервация и ще се бъде покрита с конусовидния покрив, за който имаме информация и документални снимки от 30-40 години на миналия век, когато мелницата е работила. До тогава туристите и гостите на града могат да я наблюдават само от разстояние, защото тя е оградена с мрежа, има и предупредителни табели за опасност от падащи камъни. Несебър безспорно е един от най-красивите български градове, а заради невероятната архитектура, история и археология е посещаван по всяко време на годината. Не случайно той е включен в списъка на ЮНЕСКО за световното културно наследство.